момента ги забърсвам. Колелото е много кално. И вчера колелото ми падна и го надрах. Надрах рамката. Че то май може да не си личи, ама... Ето надрах рамката. Както и тука... То тук от веригата. Бах ти мъжното. Ай, тук ли съм я над... Не. И така. Сега ми остава само да смажа. И да, остана. И така смазах амортисьорите. И друго не знам какво трябва да правя. То днеска вали. То дали да още спът не мога да ходим да правим трасето. Пък той като вали, ще малко тъпо да правиш трасето, защото то... Ма не нацапах си телефона с масло. Не е масло за ядене, каляне. Масло. Черно. И така. В момента... Някакво правя. Чайте да им взема уния. Не ми вдигат. В момента вали. Нищо не мога да правя. Смазах амортисьорите. Друго е. Чайте да ви покажа едно колело, което ще го правя и мисля да го продам. Мале, чак не капа ми целият телефон. Това колело има проблем с скоростите, главината нещо главината. Веригата е по-хубава от моята. Има заден амортисьор. Има много прав волан. Тази седалка веднагически трябва да се махне. Калникът и той ще се маха. Колело с калник никога. Това трябва да го махна. Това трябва да се махне. Преден калник. Задната гума е спукана.